На 14 февруари нещо яко ще се случи. Офертата студентски град Алекс Пибелучи. Вход за дами няма. Кой е кавалер? Goodslav, а супер дупе той е на Мишер. Клуб Haze. За Резан и Валентин, Santra Spens ще ви обичат и ще се напиеме до един. 14 февруари Алекс Пи, Мишер и Goodslav, Santra Spens. Черно парти в клуб Haze. Бившото Гранд Плейс.